Здравейте на всички! В следващия епизод, в който ще си говорим отново за сватбените приготовления, като този път съм ви подготвила кутиите, които ще направя за шаферките, като всичко е тук при мен. Има много кутии, има много неща, които съм приготвила, които съм поръчвала от Shein. Те дойдоха доста отдавна, но моминското идва след 2 седмици. Аз до момента не съм седнала да направя нищо по този въпрос, така че мисля, че днес е крайно време да започна с приготовленията. Може би някои от вас вече ме познават до някаква степен от социалните мрежи и знаят, че когато аз правя нещо, искам всичко да е по-конец и всичко да изглежда просто перфектно. И този път мисля, че съм се постарала доста. Сега ще видите каква е моята идея за шаферките. Въпреки че ние няма да имаме шафери и шаферки на сватбата, аз наричам така момичетата, които ще бъдат на моето моминско парти. Ще бъдем 5 момичета, аз, сестра ми, кумата и 2 приятелки. И мисля, че всичко ще бъде много забавно. Сега ще ви кажа каква беше моята идея за всички неща, които съм поръчала. Първоначалната ми идея беше да поръчам разни джунджурийки от Shein и да ги сложа в персонализирани кутии. После обаче, както казах, искам всичко да е перфектно и момичетата да се чувстват наистина добре и да не ги заливам с всякакви боклуци. Затова реших да направя малко по-готини подаръци за тях, като последния път, когато бяхме в Милано, отидох до Victoria's Secret, много исках да им взема по нещо оттам. Затова съм им избрала по едно нещо оттам. Освен това съм поръчала продукти от Enel Beauty, от Красивата жена, както и все пак имаме някое друго нещо от Shein, което обаче мисля, че се връзва много на темата. Също така обмислям утре, ако ми остане време, да мина през мола и да взема някакви неща, може би малки бутилки шампанско и някакви бомбони, които да допълнят кутиите. Ще видим и какво все пак ще мога да събера в тях, защото съм ги поръчала и още дори не съм ги отворила. Баща ми ги беше взел, защото тогава аз не бях в България и ми каза, че всичко изглежда наред. И наистина всичко изглежда наред, доколкото знам са персонализирани. Те са от Shein, както казах, и са много добре опаковани, което този път ми прави впечатление, защото при кутията с кумовете имахме проблем. Там тя беше доста смачкана отгоре и се наложи в последния момент да измислям разни неща, с които да ги прикрия. И ето коя е първата кутия, която хващам. Това е кумата. И честно казано, фолиото изглежда доста добре, няма никакви поражения по кутията. Сега ще я сглобя. Тези кутии се сгъват изключително лесно и са много удобни. Просто се маха ето тази част тук с лепилото и се залепва ето по този начин. И сега като се замисля, тези кутийки са доста малки, но все пак ще се опитам да се получат както трябва нещата и да събера всичко, което съм подготвила. Не знам дали казах, но ще изпиша кодовете на всички продукти, както и цените им, на които аз съм ги закупила, за да можете и вие да си ги намерите и ако искате да откраднете някоя моя идея, ще бъда много радостна, ако мога да помогна на някоя момиче, което се чуди какво да направи за собственото си моминско. Готиното на тези кутии е, че са с магнит и изглеждат много луксозни, много ми харесват, абсолютно ги препоръчвам със сигурност. Изглеждат наистина точно както си ги представях, с това изключение, че са малко по-малки, отколкото ми се искаше, но няма значение и така ще се справя с тях. Ето тези хартийки бях поръчала още когато правих поканата за кумовете и бях поръчала 2 пакета. Реших, че един няма да ми стигне. Оказа се, че те са супер наблъскани навътре и когато почнеш да ги вадиш, излизат страшно много. Така че това е първия пакет, имам още един такъв. И сега ще сложа от тях малко върху дъното на кутията, за да изглежда малко по-естетик. По същия начин направих и кутията за кумовете и със сигурност искам да съм в същата тема с златното фолио. Така или иначе идеята първоначално на сватбата беше да е с златно и бяло и се надявам да си останем в тази тема, защото напоследък имам малко размисли и страсти по въпроса. Започвам с нещата, които взех от Shein. Това са ето такива шнолки с перли.
Ето как изглеждат. Много са сладки. Честно казано, не мога да гарантирам колко са стабилни, но идеята ми е да ги ползват, ако искат, на моминското, и честно казано съм доволна и от тях. На тях също ще изпиша кода някъде отстрани. Следващото нещо, което взех, са тези свещи във формата на роза, отново Shein, очевидно, като са доста добре опаковани и изглеждат стабилни, не изглежда да има нещо счупено, а същевременно са изключително красиви и миришат страхотно. Този път се оказва, че имам доста добри попадения от Shein. Следващото нещо, с което продължавам, е малко смешно, но и много в мой стил. Тъй като вероятно голяма част от вас знаят, че аз имам бранд за кучешка козметика, нямаше как да не минем без едно такова малко сладко кученце, което толкова много прилича на нашето. Идват с много сладки картички. Това всъщност е Pocket Hug и пише, че ще бъде с теб винаги, когато ти е необходимо. Имам и по една такава самозалепваща точица, която ще сложа тук и върху нея ще залепя кученцето. Не мога да повярвам колко сладко е това и много се радвам, че ги поръчах, защото наистина много ми харесват. До тук имаме 3 продукта, които сложих и тези неща са от Shein. Сега продължавам с по-интересната част и честно казано, сега вече виждам май, че наистина няма да успея да събера всичко. Взела съм 4 маски на Yenges. Аз съвсем скоро се запознах с продуктите на Yenges и за сега съм доволна от тях, затова взех тези маски и сега осъзнах, че ще трябва да вдигна всичко, което направих и да сложа маската най-отдолу, тъй като е доста големичка. Освен това взех и от тези лип маски на NL Beauty, които също смятам да сложа отдолу. По този начин естетиката ми доста се разваля. Затова измислих нещо друго в момента и ще вдигна тези маски. Ще махна и това, ще сложа маските отдолу и върху тях ще сложа останалите неща и пак ще изглежда по същия начин, както преди малко. Въпросът тук е да не забравя да кажа на момичетата, че отдолу има още нещо, но като гледам си личи, така че няма проблем. Имам цяла кутия с продукти на NL Beauty. Взела съм на момичетата по един балсам с манго. Обожавам Hydrolips на NL Beauty. За мен това е най-великият балсам правен някога. Използвам го ежедневно и имам от всички аромати и вкусове. Другото нещо, което им взех, е по едно от червилата Gold Digger, като моя любим цвят е Chocolate Milk. Аз го използвам вече над 2 години и не съм го сменяла с друго червило. Всъщност мисля, че е подходящ за всеки тип кожа и на всяко момиче му стои много добре. Ето, виждате, че от останалите неща съм поръчала по 4 бройки, но от Hydrolips съм поръчала 5, защото тук има и един за мен, въпреки че имам един цял нов и един половин стар. Слагам им по едно балсамче и по едно червило. И продължаваме напред с следващото нещо, а това са витамините от Красивата жена. Решила съм така или иначе да взема продукти, които изцяло използвам в ежедневието си и много харесвам. Въпреки това, този път видях, че имат нови витамини за коса и реших да я поръчам тях. Към момента аз ги пия вече от около една седмица и са много вкусни. Сигурна съм, че ще им харесат. Така че тях също ще трябва да ги събера тук по някакъв начин. Като цяло купувах толкова много неща във времето. От последните 3 месеца само купувам разни неща и честно казано се притеснявам в момента да не забравя нещо, което съм взела и да не им го сложа в кутиите, защото наистина пазарувах много и много разпокъсано и винаги исках да слагам още и още и още неща. И сега дойде любимата ми част от кутиите и това са тези лилави бикини от Victoria's Secret, за които почти се сбих, защото исках да взема точно от този модел с камъните отстрани. За съжаление обаче хората, които пазаруват от Victoria's Secret, знаят, че точно този модел са изключително скъпи бикини и за мен лично не си струва. Но пък факт е, че изглеждат страхотно. И познайте, намерихме намаление. Имаше страшно много хора, които ровеха из кашоните пълни с всякакви бикини и
Дани в началото каза, аз изобщо излизам от магазина, срам ме, няма да ровя в дамските бикини, но в последствие, когато видя за какво става въпрос, дойде да ми помогне и всъщност двата чифта от тези той ги намери, останалите два аз ги намерих и са просто страхотни. Аз исках за себе си също да взема от този модел, но за съжаление не можах да намеря още един чифт от тях. Тези бяха намалени и цената им беше около 20 евро на чифт. Два различни модела са, като едните са с двойна лента отстрани и са изключително секси според мен. Много са готини, а другия модел е с дантела и с цветни камъни отстрани. Натъпках и бикините в кутията и това е максимума на тази кутия. Това са нещата, които може да събере поне в тази конфигурация. Единственото, което бих добавила, са едни бомбони, които може би ще купя, а може и въобще да не се занимавам с това, защото ще стане супер прекалено. На мен в момента също ми изглежда прекалено, но за съжаление няма как да събера по друг начин нещата. Ето как изглежда и крайният вариант на кутията. Страшно много ми харесва. Затварям я с магнита. Изглежда супер стилно отпред. Много се радвам, че надписа е персонализиран. Много държах на това и съм изключително доволна, че очи не са объркали нещата. Всъщност сега ще видя останалите кутии, защото не съм сигурна, че всички са наред. Видях само тази. Аз продължавам да опаковам останалите кутии и ако реша да добавя нещо, ще снимам какво добавям. Ако обаче оставя нещата по този начин, няма смисъл да ви снимам всяка една кутия, по какъв начин я опаковам, тъй като вече видяхте и не смятам, че е нужно да гледате едно и също нещо няколко пъти. Затова предполагам, че това видео ще е доста по-кратичко, но пък според мен е идейно. Надявам се да дам идея на някоя от вас, която се чуди какво да подари на нейните приятелки, които ще покани на Моминско. Сега предпочитам да снимам завършек на видеото тук, а в последствие, ако има нещо, ще снимам повторно, ако имам да добавям нещо. Ще се радвам, ако видеото ви е харесало и изобщо ако тази поредица ви е полезна, да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката. Това за прохождащите ютубъри като мен е от изключителна важност и ще съм ви много благодарна, ако го направите. Целувки и до следващото видео!